Кармен, идваш ли? Сега ще имам зили куприлата. Не, не можа, браво на нея. Не е хубаво с горичката. Да. А, но той не може веднага да си поръчиш. Видим до вечера. Не, тук почват първите къщи. Аз мисля, че и преди съм снимал тук. Тук е... пречиствателната. Примислех, че е някаква помпа на тук за подкачване на вода, но това било пречиствателна. Тук е дядото с кучето. Хелло! Тук е някоя котка си фанала гълб. Само пирошената на гълба остава. И е, тук строят новите къщи. Сега по мен ще взема заем от новата работа и ще си купя една къща и тук. Не ли е по мен, кажи? Айде да идам. Ето кой е училището на Кармен. Тук ли живее Александър? Комари ли ма нахапаха? Ето го училището. Само че сега вече е ваканция. Ти няма ли да дойдеш от десайд? Да. Един живеем е там на стотина метра по тази улица. Как ще пресечем сега? Изчакваме колата да мине. Айде, давай, давай! Човека спря. В демократичните държави по някой път има полза от демокрацията. Да. Сега ще ви покажа буса как е празен, обаче се върви човек. Ето, а, не, има хора. Не, колко има хора имаше в буса. Поне 7 човека преброих. Загледаха ме странно, че ги снимам. Може би, защото сега вече освободиха тук мерките и после раздвижиха. Преди автобуса празен се движиш. Ето къде е спирката на автобуса.
И тая къща как е на една страна, защото тук има гърбица. И автобусът като удра на гърбицата и се получават вибрации. И къщата се изкривила. А? Не сам ли да карам? Добре, карвам, this way. И тук имаше 11 номер. Преди да си купим нашата гледа, е тук. Е тази. Значи не тази, където са и тия труби с буклука, а следващата, следния 11 номер. Тук е тази гледахме. Хубавото е, че отзад има голям, много голям двор, а отпред има само за една кола място. Докато в нашата мога да вкарам 6 коли отпред. Чакай, идва кола, стой горе. Добре, айде, ела. Ела с мен. Ето тук. Тук е човека в лодчицата. Тук ще правим кросроуд да отиваме в къщи. Или искаш да отидем при кравите? Кое искаш? Искаш ли да видиш кравите? Не, искам къщи. Тя иска къщи. Ай. Ох. Ай. А, едно котенце. Той не говори английски, бе, Кармен. Той говори котешки. Котешки? Да. Коти. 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 Мак. Ето тук живее едно момченце, взето от класа на Кармен, не е съученика, е там, в майкаща. Тук е нашата квартална библиотека, сега ще ви я покажем. Кварталната библиотека. Мисля, че не сме я показвали. Ето е къде е. Тук може да си вземеш книжка или да оставиш. Да. Даже като гледам, Тео си наредил камянчетата. Те са 100% негови. То между другото, освен Тео и Уля, има ли други момченца тук? Май няма. Всичкото е женско тук. Да. Ето сега, Кармен, ще си вземе една книга. Искаш ли да си вземеш? Коя ще вземеш? Повече си да си да взели малата, но за Саймон Соки няма, няма е за син, е за... Виж, тук има за някой анимал. Виж, кой да купиш тук? Анимал. А не, анимац пиш. Анимал. Виж, тигъра. Анимал. Я виж вътре, ако има, искаш ли с тигъра да вземеш или друга? Друга. Я виждам другата, тук е, виж, тези са маймунки. Виждаш? Да. Ще вземеш ли тях? Тей си виж. Тей си по-тегот! Я другото виж, другото какво е? О, той другото е, маймунки. Коя ще си вземеш, кажи? Коя искаш? Не искам за анимал. Не искаш ли за анимал? Добре, друга. Коя друга ще вземеш? Айде пък утре ще донесем да оставим някоя от нашите. Айде.